Безработни русенци се учат как да търсят работа. Обучението по национална програма към бюрото по труда. Основно това, което им показват, е как да подават документи за работа и да се представят на интервю. Целта е тези хора да дадат помощ в точно определено направление. Примерно, как да се изготвят документи за работа, автобиографии, как да се държат, примерно, при интервю на работа. Всичко това време на събеседването се обсъжда с тези хора. Работата трае половин ден, всяка седмица, като основните теми, които вече са минали, са как да търсим работа, изграждане на поведенчески план, изграждане на личен професионален проект. Ателието работи от един месец и досега е посетено от 30 на човека.